Здравейте, приятели! Аз съм Дани! И днес ще довършим това, което започнахме. Ще довършим нашата къща! Та-да-да-дам! Честът, да кипим крафтинга, да го лепнем. Видим колко стъкло изпекохме. Дали доста печем стъкло. Трябва да направя втора печка. Фак. Трябва да направя втора печка. Глас пейнове или... Дай пейнове. Ще бъде. Защото имам доста глас. С кръсна ръка, чай на бух в ръката, с галило в ръцете, ведата ще ги ебе. Вече знаеш колко си те. Това кисело едно. Няма вата, няма така, няма боже, паденчето, колко си тъмуя. Ама сте, кожата влияние, най-гадове. Там-там-тарадам. Holy fuck! Holy fuck! Не fuck, а fuck! We gonna hack! Та-да-да-да! Както виждате, приятели, не играем извън епизоди. Все още. Не, Чарко умря! Не, Бог да го прости. Амено, дори ме, боли ме, патката, демо, весията, амено, дори ме, боли ме, патката. Гами и гърмат цели сгради. Какво да правим тия пейнове? Аз се сетих какво му да направим. Аз се сетих това може да е добро нещо. Вижте какво аз ще изобретя. Баня! Само тук трябва да има още стъкло и тук. Fuck me, bitches! Fuck me, bitches! Имам още 4 стъклици. Ай, факълните зомби кил. Трябва малко си освета къщата. Дай... Айде да се надърва по-малко. Ще сложим така, убиваме. Всичките даже. Като дойде Чарко и ще го презаредим. We gonna hack! Та-да-да-дам! Аляко! Чакай, аз искам да правя нещо. Чакай, не. Трябва да скочим. Ето, и легна. Сега да чуем звука. Мисля, че се чуи как падаме. Амено, дори ме, боли ме, патката so good. We gonna hack. Да. Значи аз с това съм готов. Значи, знаете какво мисля за този пясък? Това мисля за него. И е расъл някъде на тази планета. We gonna hack. И това отпада. С банята. Тарадам. We gonna hack. Та-да-да-дам. Добре, така. Ей, Чарко! Хай! Добре, рано или късно ще спръства хай. Хай! Май ще е късно.
Глупост. Направих глупост. И сега дали ще ми стигнат каблстончетата за стълби. За стълби, да. Бум. Да! Е, това си лайка бък. Лайка бък. Ей, гледай сега, си му правя баскетбол, че да си остава айтамите. Ще му правя баскетбол. Да си подредим малко инструментите. Бум! И бягам. Отиваме за каблстон. Та-та-та-та! Трябва ни един стак каблстон. Та-да-да-дам. Тук не е спаун. Къде беше спаун, бе? Забравя съм къде е спаун. И сега и да рипнем, па няма да разберем да е го спауна. Сигурно е тук. Не, тук е умряла овца. Как е умряла и от какво е умряла, не се знае. Аре, ако тук е спаун, би трябвало наблизо да има мина, да, значи тук е спаун. Ще ми трябва и стак каблстон. Това е сандстоун. Това е мина. Страх ме да копая сам. Това е един от моите страхове. Копая сам. Най-ме страх да копая сам. Какво ще ме страх? Какво ще ме предпазва? Какво ще ме осветява? Страх ме да копая сам. Никога не ходя до мината, освен да си изключа зомитата или на креатив и респиратор. Това са трите варианта. Вау, все едно тук някой ще живее. Ей, почти един стак! Това е голяма кръгщина. Сега ли какво ще направя? Правя така. West side, soccer, soccer! What's up, idiot? Yee-hoo! Да. Един стак каблстон. Yeah! Биу! Щеш да готя, ако имах елитра. Биу! Ако нямаше покрив. Ако нямаше покрив, ще се влеза в къща. А ако имаше покрив... Полетен от 2-0. Полетен от 2-0 ще бъде отменен. И хората се питат. Защо полетен от 2-0 е отменен? И човека казва, полетен от 2-0 е отменен, защото се разбиха. Как? И човека казва, ей така, с магика. Фак, дали ще ми стига каблстона? Не ми е стигнал каблстон. Аз съм рейджнал. Още съм рейджнал. Чакай, това за какво го чупам, макар че... Уп, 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 уп. Няма да ми стигне, не. Защо е така, Майнкрафт? Ще ти еба майката. Защо? Защото ти си тъп. Още е каблстон. I believe I can fly. Дебакирката ще ми защупи. Защо е така, бейбе?
Oh yeah! Oh yeah! Bitches! Ето и минута и къщата ми на спаун. Мини къщата да е. Ще казвам на хората. Тук ще идват хора. Дари, каква е тази дупка? Ами, тук е тук живеех. Първото ми място, където живеех. Беше тази дупка. Право съм и уютно. Не имах ти дупката, нема, сигурно е минус 20 градуса вътре. Минус 22 да сме точни. Сега този кабелстон не ми е сигнал. Аз съм рейджер. Аз ще рейдж квитна. А как се прави рейдж квит? Приятели, пишете в коментари как се прави рейдж квит. Защото не разбирам много за Майнкрафт. Каква е тази дупка? Дупка. Ето, както си казах, дупка. Нема нищо. Освен грабен кабелстон. Кучи, как искам го изнасиля за вибратор. Нямам. Още не са ги измислили в Майнкрафт. Да ми пишете в... Пичуй да ми пишете в коментарите. Има вибратор и става с смърт. Защото знам всичко, бе. Boom, bitch. Get up the word, bitch. Get up the word. Pierces! Кирката ми оцеля. Кой знае колко durability е. То не показвам колко дюри. Вълк! Блокираме вратите, всичко! Роля, видяхме вълк. Блокирайте вратите, всичко! Да, бате, нема да стигне. Що? Защото Майнкрафт е факан. Имам ли някакъв кабелстон в чест? Аляху! Ще потроши колата, ама това не важи. Има ли нещо? Черков! 10 черков! Имаме нещо. Нещо сме много бавно. Добре, ще правим собствено мина. Пичо и тук малко ще прекъсна. Добре, приятели, завърнахме се. Имаше малко проблем. Айде. Не! Сега ще купаме двойно по-бавно. Кабелстон! Скоростта ръката е набухра мадата с галиво в ръцете, бъдете ще ги разцеба. Вече знаеш по-яко. Ще кисело мляко яко. Пичове. Кол, ще го скопам с камера кеп. Нездървена! Вау! Пес! Най-после си завърши каштурката. Ще успя. Завърших се каштурката, Добре, мисля, че като я продължа тук с кабелстон и мисля, че това ще стане малко по-красивално. Ма нищо. Единствената ми пръчка. Какво ли ще правя с нея? Ще си направя торч. Лесна работа. Лесна. Ето вижте.
Това е кръг. Това е кръговарата на живота. Този торч обича този торч, а този торч обича този торч, а този торч обича този торч, а този торч обича този торч. И пак всичко става обратно и обратно. Добре, да хапнем и ние лежим. Съжалявам, ако звукът е твърде силен, като с Мобизен, бате. С Мобизен. Мобизен, не знаете ли какво ще праснем? Ще го направя на вода. Добре, бате. Пръчки. Коблестон. Това ми са коблестон. Ще направя кирчок. Ще имам втори каменен кирчок. Хайп. Дай си направя два. Скоростна ръката е набуврала едната с Галилео. Май това няма го прав. Каблстон, да замислям каблстон. Защото пак това ще изляпа много по-грозно. Изглежда перфект. My name is Peppa! Извинете, това са моите известия. Are you fucking seriously? И сега изчуха известията заради северното! Как беше вина шоу? Fuck me! Близна, хапче. My name is Путкапай. Приятели, това е всички епизод. Надявам се да ви харесва, стана малко по-дълго от желаният и желания епизод и довиждане!